Те са група от 10 младежи от Белгия на възраст от 15 до 17 години. Вместо обаче да прекарват лятната си ваканция в разпускане и купони, тинейджерите са в малкото родопско село Гудевица и работят. Те помагат на това старо читалище да добие по-добър облик. Правим различни неща. Ето тук сме направили едно малко парапетче, направихме табелки из селото, работиме с глина, с естествени материали, косим трева, помагаме на общността. Въобще всякакви малки задачки, от които те хем учат, хем преживяват, хем са в помощ на дадена общност и на дадена организация. Лизелот и Мира вече са успели да се потопят в местната атмосфера. Ние помагаме на бъдеще сега, защото те правят хубави неща за селото. Искаме да им помогнем тази сграда да стане още по-хубава. Чувствам се много добре тук. Природата е красива, а това, че участвам в този проект, ме кара да се чувствам още по-добре. Това е едно тихо място в планината, животът е изключително спокоен и на мен много ми харесва. Проектът си «Читалище бъдеще сега» осъществява съвместно с организация от Белгия, която през цялото лято ще изпраща младежи в Гудевица.